Здравейте! Днеска смятаме да почнем да правим клипчета с изпит. И понеже е първи клип, нямаме никакви коментари и предложения, ще си направим свои предложения. Значи първото е да изпием, по-точно да изядем захар и сол. Така. Да, нещо като шот. Това е захарта. Да, това е захарта. Дай сега сол. А сега сол. Не знам дали се вижда хубаво. Стига, това се сложи така и разбъркай го. Чакай сега да го разбъркам. Така, ето, мъркам хубаво. И сега, кой ще първи? Любо, дръж. Всичките на чаша, не? Да. Готов ли си? И давай цялото. Значи първият се отказа, но няма нищо. Ние ще продължим. Така, малко сол ще сложим още, защото солта отиди. Така да е още по-хубаво. Кой ще е втория си? Ти си. Така, малко да го разбъркаме. Сега цялата или... Не, остай за мен. А сега съм аз, мамка му. Нищо не направи. Продължаваме втора част, значи ще трябва да изядем по едно листо от череша. Людмиле, заповядай. Череша. Аз съм последен. Аз съм последен. Дайте листото. Малко съм го. Да. Ако чакай, ако искаш, служи даже захар и сол от предното си. Бе. Топни го, ако искаш. Да. Покажи го пред всички, че... Така. Да, чакай. Заповядай това. Айде, купи. Мой да го... Хубаво ли? Иди вънка. И ние сме вънка. Любо, заповядай, чакай да изкарам това листо. Любо, ти си наред, айде. Няма да мога. Айде, давай. Топни си го вътре. Не, за по-хубаво. Хубаво го идеш, хубаво, глътни го, така. Аз ли, ми питаш. Стига, бе. Ето, виж сега. Хубаво. Топнам листото. Така, значи третият човек получи малко натреване от листото, ама няма нищо. Сега малко усион на лицето. Усион на лицето. Слагай ръката. Айде, мъжи. Хубаво, ама хубаво искам да се покажеш на камерата. А хубаво навсякъде лицето така. На мъжи са хубаво. Хубаво. Ай, мамка му. Хубаво. Ръцете си на мъжи. Намерихме го на това. Сега ще го оставим. Дай сега да ти поманих шеба. Така, малко добре, върви доста. Така малко. Лицето, буклук. Така хубаво да се намажат с лосиончи. Така по ръцете. И сега така трябва да седи малко половин час. Така половин час седни, Людмиле. Седни. Така седим сега половин час. Да ни се вдърви кожата без слънце. Ето седяхме половин час. Кожата ми е върдена, едва говоря вече, така че не мога да спра клипчето. И сега продължаваме. Значи много идеи ни дойдеха, обаче тази много ми хареса. Кайсия в челото. Людмила не се виждала. Кайсия в челото. Така, Людмиле, заповядай. Шибай. Хубаво размъжи. И по косата. Гори по косата шибни. Да, хубаво. И лицето си намъжи. Ама гледай да се... Това е гнила, хубава, праскова. Кайсия, да. Естествен гриб. Следващия Любо, давай, айде. Твоя чест. Хубаво. От това се печелят пари. Айде, давай, хубаво. Да, Хубаво, така, по косата, по... Това е много хубава гнила кайсия. Аз съм. Хубаво, гнило. Така, хубаво. Да се намажа. Хубаво с една хубава гнила кайсия. това е края. Слагайте коментари за още предизвикателства. Пишете долу предизвикателства в коментарите и посетете нашата интернет страница. Звезда стал за тебе, то ме било ясна звезда стал за тебе.